Да вземеш да снимаш мене с късната фанера. Снимам как? Ама на клип ли снимаш или на снимка снимаш? На снимка, бе. Тонки, ако дай на телето. Айде аз делам всичко. Давай, имам как. Сигни го служител отпреде. От тебе. Ете и да го Тя държа. Тонка. Той ще направи клип с тебе, кога ще го снимаш телефон. Он е сега Ама и с... Що бе, с малкия мой да... И с малкия мой да направиш клип? А малкия да го карам ли вътре или... Я ги направи клип, както спорят се. Ще го пуснем на стари години да видят как. Знаеш, по-трудно се движи. Не му снимай дупито. Да, тикай. Знаеш, по-трудно се движи. Я го дай умере ли? Те го умере? Ама я Тонки, чакай, си бил апарата. Отти си апарата, аз ще го снимам с фотоапарата. После. С его в апарата. Чакай. Дай го умере. Чакай. Ама да бял запалил ли или няма? Да. Да ревни. Чакай, аз не съм го фанал парамо. Що? Аз ти го дадох добре. Що не го държаш ти? Или да го сложа и си едно, че и седнал да кара. Абе, ти да го държа. Айде, прави снимката. Да, прави се. Няма снимка, направо фащам на клипа като... Ама дай да фаниш цялото това, дай назаре. Чакай сега. Тя Тонката фана. Тонки вари към ремаркета. Не само ръката. Тонки вари към бащата. Абе, спокойно бе. Ще върхваме всички позни. Вари към бащата, там. Спокойно. Снимай се. Дай на крачка назаре сега. Там както си на крачка назаре. Що? Слушай ма. Отдалеко става вече. Да, добре, снимай. Бе, ти по се зацепил? Това то се е там край мотора. Ти ги снимаш от близко си. Вари е там край мотора малко нагоре. Айде там да може да се сподиш за обичаната. Още малко нагоре. Иска да каже Да, да още малко се нагоре. Абе, тук от дървата ли да? Да, точно си им беше. Ето Айде снимай оттам. Ама да вариш всичко, не само... Абе, теля го хващам бе. Тя не ръчич, защото отрънкам. дай го сега те отпред. И отпред го снимате. Тя снима ли? Да. Дай сега на мотора, на коша. Чакай да... Можеш ли да се видите? Фотосесията ни е... Опрева кръчето едното, че виж как се изсилила. Аз не го. Майде, Долу за дупе. За дупето дупето. го хвани. Служи се ръка на Ама дупето. краката му... Няма те да висят дупето само. Чакай. Леко да... Точи, ама ти там. Чакай тя. Я го служи на мотора, служи го на седалката. Не, ама вари към Анита. От тук е. Не, Внимавай, пече му в очите. Вари е там край бащата. Чакай, че баща ти снима. И вари целият мотор и всичко. О, да ти телефон на мотора. Целият фащаш ли? Фащам го. Иди се зъби. Тей, ето тук отзади ми, край колата, край. О, че хубава ти вето от тук да ме... Ето тук въглата ти говорих. Чакай ти става. Оле, че хубава ти вето... Ила тук край мотора, дет съм аз. Или нашко, вари е там и ма снимай дет котката. Айде вари. Вари много добре. И отзаде към задницата и на снимка и ти ще бъде. Няма да мъча повече и него няма мъча. Чакай. Тъй сега вари от задницата ма снимай.